Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес ще си поговорим за този геймърски 240 Hz монитор на MSI. Тук при мен е MSI Optix, или по-скоро един от всичките монитори от Optix серията на MSI, защото тя е много разнообразна, има много различни видове, има с Full HD резолюция, с QHD резолюция, Ultra Wide, 144 Hz, 200 Hz, 240 Hz и така нататък. Можете да видите цялата Optix серия отдолу, ще оставим линк и, нали, за всичките монитори да ги разгледате, си изберете нещо, което може би конкретно на вас ще ви хареса, но това, което имаме тук конкретно като модел, е Full HD резолюция, 240 Hz и 24,5-инчов дисплей. Преди да си поговорим повече за технически характеристики и какво ми харесва този монитор, да видим какво има в кутията му. Трябва да сглобим монитора, като стойката се състои от две части, които трябва просто да ги завинтите една за друга на ръка. И след като сте сглобили двете части от стойката, трябва да я прикрепите към монитора, което тук се случва, освен с две щипки от едната страна, отдолу имате и две винчета, които трябва да завиете с отверка. Става доста лесно и сте готови общо взето за една минута сглобяване този монитор. Освен това, в кутията получаваме DisplayPort, HDMI, естествено Power Cable, за да може да работи монитора. Също така имаме и такива екстендери за VESA Mount. Ако искате да го монтирате на стената или на някаква такава стойка на бюрото ви, ще трябва просто да ги използвате тези допълнителни екстендери. Те са ви ги включили в опаковката, също така имате книжки с инструкции и общо взето е това, което получавате в опаковката. Сега защо имате USB, може би си чуете, да започнем с това, защото е може би най-интересното. USB-то го включвате от монитора към компютъра ви и си теглите приложението на MSI Gaming OSD или on-screen display. С това приложение, свързвайки монитора към компютъра, можете да настроите общо взето всичко, без да се налага да използвате джойстика на монитора. Не е чак толкова удобно с джойстик да бърникате по менюто, отколкото просто да отворите едно приложение и да си настроите каквото си пожелаете. Ще се върна малко по-късно на приложението. Искам да поговорим за външният вид на монитора. Рамките са доста тънки. От лявата страна на монитора имате три допълнителни USB-та, към които, нали, можете да включите каквото си пожелаете, някое устройство, което да ви бъде под ръка. А отзад имате DisplayPort, два HDMI-а, USB Type-C и жак за слушалки. Стойката на MSI Optix ви дава възможността да го завъртате нагоре и надолу и също така да го местите нагоре и надолу, но за съжаление нямате портретен режим, но това все пак е 240 Hz монитор. Надявам се, че няма да го използвате. Просто е така, си гледате чата в Discord с този монитор. И последното нещо относно външния вид, не на последно място, за повечето хора предполагам, е RGB-то, което се намира отзад на монитора и може така да освети стената ви амбиентно, да добави настроение във вашето помещение, в което вие цъкате. Можете да си го настройвате RGB-то от софтуера на MSI, който по-рано споменах, Gaming OSD. Имате доста различни ефекти. Можете пък и да го изключите RGB-то, ако искате и не ви трябва. То просто една лентичка, не е нищо кой знае какво това RGB, но все пак го има и е готино. Да си поговорим за по-важните неща сега. Дали той се представя добре? Еми, все пак имаме 240 Hz монитор, пичове. И то с Full HD резолюция и IPS матрица. IPS матрицата е нещо, на което така трябва да обърнем внимание, защото в принцип, когато чуете IPS и много висок refresh rate, си казвате, може би няма да е толкова бърз, колкото с TN матрицата. Всъщност тук MSI са се постарали наистина да имате много добро време за реакция. Освен това, имате и опция за overdrive, можете да си включите времето на реакция да ви бъде на faster, мисля, че беше най-бързото като опция. Включвате си го и така монитора ще бъде още по-бърз. Освен това, от софтуера имате една много яка функция и тя е да намалите motion blur. Така всъщност изображението изглежда много по-чисто, няма никакво размазване. За съжаление, тази опция не може да се комбинира с G-Sync или FreeSync, които този монитор по принцип поддържа. Така че трябва да си изберете или G-Sync и FreeSync, така че да нямаме много screen tearing, да не са разцепени кадрите по средата на екрана, или пък ако искаме да имаме по-малко размазване motion blur. В крайна сметка MSI ни дава доста функционалност и имайки предвид, че това е IPS матрица, цветовете тук са доста добри като за геймърски монитор. Още веднага, когато го извадите от кашона, не е нужно да си правите никакви профили, но в крайна сметка можете да си направите или да изберете един от готовите, които вече ги има в софтуера. Има за FPS гейминг, за кино и така нататък. Освен това можете да си добавите и crosshair по средата на екрана. Знаете го, това вече е много стандартно нещо за повечето монитори. Други две функции, които трябва да обърнем внимание, са
шарпнеса, който може да си го увеличите, ако искате допълнително така някакво изостряне, например, ако играете CS в тъмното да виждате по-хубаво противниците, или пък, ако играете някоя игра, която е толкова тъмно, че почти нищо не се вижда, е някаква хорър игра, гадните копаленца ви изкачат в тъмното и ви плашат, вие не се кефите на това, имате Night Vision опция, която е много яка, буквално ви буства тъмните сцени, просто тъмното се вижда доста по-ярко, буснато ви е и когато сте в тунела на Dust 2, например, ще можете да видите по-добре противниците или пък ако сте в някоя хорър игра, наистина може да видите чудовищата как излизат доста по-добре. За мен този модел на MSI Optics е доста подходящ за хора, които искат да се ориентират към професионално играене на шутъри, не само на CS, на Valorant, защо не Call of Duty. За рейсинг игри по-скоро би ви препоръчал някои от другите модели, въпреки че този нали има доста refresh rate, ще ви бъде много приятно да цъкате състезания. MSI имат ултра широки монитори и извити монитори, които може би ще бъдат по-подходящи за рейсинг. Ако искате да гледате и филми или просто да си вършите работа на този монитор, според мен също ще останете много доволни. Така че ако сте някой, който не е чак толкова сериозен геймър, но в крайна сметка искате пък да си вземете един добър геймърски монитор, ако вземете нещо да изтеглите CS, да играете с приятели или лига, просто да ви бъде приятно през това време. Според мен това е много добър избор заради IPS матрицата, която има много добри цветове, много добър контраст, имате HDR тук. Аз лично бих предпочел този монитор пред QHD дисплей, например, който пък е с TN матрица. Там цветовете няма да бъдат въобще толкова добри. Аз доста по-малко се напрягам, когато използвам IPS дисплей спрямо TN дисплей. Всичко просто изглежда много по-добре. Нямам какво да кажа. Казвам го няколко пъти в това видео, много наблягам на това, защото ако искате да си взимате 240 Hz монитор, може би си кажете, ама аз сега ще взема с TN матрица. Ако имате възможност, взимете си с IPS и си вземете конкретно този MSI Optics, защото според мен няма да съжалявате. Той не е много по-скъп от 144 Hz версия на този монитор. Така че да, ще оставим линк в описанието за конкретно тази версия на MSI Optics, както и за цялата серия, ако искате вие нещо да си изберете. Не забравяйте да натиснете палец нагоре на това видео, да се абонирате за канала ни и да ни последвате в социалните мрежи в TikTok, в Instagram, в Facebook и също така се абонирате за SmartphoneBG, където говорим за смартфон. Ако някой от вас има такъв MSI Optics, нека напиша долу в коментарите какво мисли, доволен ли от него. Така ще помагаме на всички, които искат да си купат в бъдеще някакъв продукт. Това е всичко от мен. Чао и до следващия път.